тогава... Та песничка започва във втората степен на мажора, дори и скелат. И после втората част продължава в следващия фригийски минор. Дорийски минор, фригийски минор. Давам уроци вече по интернет. Абе, нали си направих канал? И той има там класация, най-гледане това нова. И гледам, де съм написал Лесан Скавал. Охо, има интерес. И те ми се обаждат, хората пишат ми. И ми викам, да, наблегнем на учебните процеси тогава. Оня ден чувам една песничка. Цъфнало цвете шарено. Той за кокичи са пеше. И викам, чай да направя тя простичка, ама не е много простичка работа. Та трябва да се показва сега. Някой иска да я научи, те са мъчат човек, търсят някакви ноти, някакви такова. Работата като си го учил много просто. Ама хубаво да имаш едно пиано, да учиш музика. Елементарна теория на музиката. Тя добре направи на книгата му. Примерно, като свириш до ре ми фа сола си до ре както. Обаче, ако почнеш до втората степен, вече звучи минорно, тъжно. Малко напрежение на това. Някой път има различни комбинации от тези степени, защото това е народната ни музика. Примерно, свириш по белите клавиши и да кажем, почнеш до ре ми фа сола си до. Добре, пак по тези същите клавиши, ако почнеш от втората степен след до ре, това е дорийски минор. Третата степен, миксолидийски, се казва, пак минор.
четвъртата ли диски. Използва се в джаза много пак народната музика. И та песничка почва в дорийски втората. Всички ще умрем. Метап са банка. Ека, метапа са, да. Аз долу се снимах... Как му сложа да пал? Долу се снимах до един умрял лебед. Ама умрял. Чухте ли? Тука одиш и утре одат след тебе. Докъде одиш и утре одат след тебе, след Римаркет. Насел, нали, погребената с Римаркета из Беларуса. Тук с катапалки, това не е. Знаеш, как се разделяме в Троян и в Плен, ги научих пещерняци. Като се тръгваме и си викам, лека ме интереса. Или като се видим, ей, какво правиш, бе, бял камик, сянка да ти прави. Топа с електрически байк. Тоест някакви вертови там чудеса. Сигурно мотора му на 220 волта е то от 12 прави. 220. Направо го изключва с контакт. Да, също. Не знам, го ги ректе. Наскоро гледах един руски филм. И ставаше въпрос там за един как се търси високи момичета в един фитнес и намери някаква деца супер интелигентна, свърза някаква терористична организация. Там и руските служби ги напарват. И вече отидат, но тя занеси сака с бомбата там, дето да работите. И само у нея оръжие, това, това, остави, тук, такова, и брояча брои вече гърми. И някакви истории там, продължения, изведнъж се оказа, тази бомба трябва да бъде през един паметник и като гръмна и пръсна различни цветове, де в Индия, не знаеш да са боеса. Ба, тя с автоматите толкова много се смяха всички боедителите като човек. И филма беше много веселяшки, руски, трябва да го видя как се казват и го напишат. Аз го имам на DVD, намерих ми го до един кош. Три филма до един кош изфърлени и една такова детска енциклопедия. И аз си ги взимах. И е това. Банда Клошар! Е такива клипове, които иска да гледа, аз си говоря мука. Да, е това намерих. Така че ровете по филмовете и ще се оправи. Това е пластмаса, бе? Пластмаса, бе, това е една мечка с травница, тесния зъб. И така, чай, че мога снима това. Какво сте...